Тако, приготви ни вечерята. Да, татко. Сине, ти кога мислиш да си вземеш място във фирмата? Аз цял живот няма да съм жив. Трябва ми още малко време. Какво време? Какво време? Дай ми още малко време, моля те. Какво време? Няма време. Трябва вече да пораснеш. Ожени са. Не, разбирам те. Ставаш глава на семейство. Искате ли нещо за пиене? Безалкохолно и ракия. Какво мислиш да правиш за напред? Ще почна във фирмата, обещавам ти. Трябва във фирмата, искам внучета, които и внучета. да се радвам, Да. защото не се знае още колко време ще живея. Искам в най-скоро време ти да застъпиш на фирмата. Начало да се гордея с теб. Обещавам, Сако. Какво това да няма? Защо не си го стоплива? Стани на пусти трапезарята веднага. Ники! Това за първи път ми се случва баща ми да ми повишава тон. Как може ти да направиш така? Чуй ме! Втори път не искам да се случва това, чуваш ли? Втори път не искам! Чуваш ли? Ако продължаваш така, още утре те връщам на майка ти. Госпожо Фазиле, искам да поговорим. Моля ти се. Децата ни са по-важни от всичко. Трябва да бъдат заедно. Чуваш ли ме? Не може. Как не може? Защо стана толкова алчна? Тя е омъжена за друг, не може. И за пари продаде дъщеря си. Не е за пари, глупако. Как не е за пари? Ти помниш ли какво се случи преди 20 години? Помниш ли? Не помня. Тя е твоя дъщеря. Няма как да бъде с него. Това е невъзможно. Възможно е. Възможно е. Тя е твоя дъщеря. Но ти не трябва да казваш на никого. Ще отнесем тази тайна в гроба. Но трябва да попречим. Тя не може да бъде с брат си. Инджи не е моя дъщеря. Твоя дъщеря е. Твоя дъщеря е. Припомни си, преди 20 години в пороя какво се случи. Какво ще стане с нашите деца сега? Нищо няма да стане. Окрути сина си. Дъщеря ти е омъжена вече. Но това остава тайна между теб и мен. Като връзката ни. Това не е истина.